сме силни, че ще променим България. През последните 2 години вие, всъщност през последните не 2, през последните години като цяло вие неизменно подкрепяте си. Чула това нещо ужасно, като хората ми омръзна и мисля много брутално да ги бръсна. Дискотеката разрочица, да покажеш малко фитнес тънце. Тя ще иска да е чепна врочица, аз се стои се чуда и зема, бебам. По-ясно, кажи ми объргали се, всичко по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. Кажи ми лютилите, много ясно. Кажи ми объргали се, всичко по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. Отвори детската чрепна спортен пет. Аз се чудя малко да завира, че те знаят, а ти ме гледаш. Да ги не знаят, али по-повярвам колко да не ти сме остата. Само не мога да разбера това прехвърля или марината. Ето това е един път. Приня на нещо, ой, да ти калма, аз се вършам да си. Нека твърдо, аз не този тия, ако не си има тупа, не си чуем какви сте вие, бе. На парзалката сте гри, не да ми озма, не мога да си да по един клас. Аз уникални идиоти. Знаме, той е много прост. Разполаган с лични телефони. На времето ми взе всичките жетони. И хочета ти гледа баскетбол. Купил се на жената и карели на безпандарол. Палва и обичам педалки гол. Чай, че гледа всяки не спедалки в нова. Полека нещата си отбират към боя. Не ще те взимам на пешо калибрата, ама той ми обяви е бати цифрата. И което твоя не ще да те пипа. Ело, мацо, мога в клипа. Кажи на плажа, къде ти ви за пясък. Аре да произведем новини за пясък. Как не може да се покава, какво се случи? Съвърши, колко да се получи. Да не стане да ми прати призовка. Ще ти уредим тройка с стата и сока. Вземи е сукато, яла на какао карате. Най-обена ми познака, че не стана бате. Не възползваме ли от абитуриентката? Виднием да им отворим оценката. Иска да види малкият пораснал. Сигурно пак се скарал с някой даскал. И когато отвол пак ли е командировка. Живота е един от най-трудните врата. Морел, любов или вектовка. Ело, кенефата ми плещи в едно. Ако искаш, мога да направим едно моренце. Аре, звънни утре нещо кафенце. Лапай го леко, защото е известен. Мани го неговия моя месец. Песни, танци, пияни шматки. Ебати цирка, каква ми сирка. Колко бързо порасна хората. Да, съм него от звездата. Копе, устана. Нема кинти, си взимам бренти. Песни, танци, пияни шматки. Ебати цирка, каква ми сирка. Колко бързо порасна хората. Да, цигара ще него от звездата. Леле, какво стана? Кажи какво стана? Копе, какво стана? Кажи какво стана? Нема кинти, нема кинти. Скоро нема да си взимам бренти. Управляващата коалиция, защото всички знаят, че синята коалиция е тази, която може да гарантира почтено управление, че синята коалиция е тази, която може да се справи с политическата корупция и да изгони олигархията от българското управление. Слушах я как пее, че я омръзнало. И на мене ми омръзна. И на вас съм сигурна, че ви омръзна да ни управляват комунисти и ченгета. Дайте да ги изметем, време! Знамена. Страхотни сте с тези усмихнати лица. Нося ви топлата прегръдка на доброжанци. Нося ви топлата прегръдка на хората, които обработват българската земя. Нося ви топлата прегръдка на хората, които хранят България. И знаете ли какво искат тези хора? Това, което искат всички български граждани. Да има ред в страната ни. Да извадим страната си от обръчите от фирми,
и да кажем не на хората, които управляваха. Помощта на демократичните хора успяхме да излезем от кризата, успяхме да направим всичко онова, с което в момента се гордеем. Членството на България в НАТО и в Европейския съюз, стабилизацията финансовата. Но сега за пореден път сме тук и за пореден път сме недоволни, защото за пореден път ни управлява минимум 19%. Победа! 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 Трибуна и това е господин Светослав Малинов. Светля! Скъпи приятели, сигурно ми вярвате, че много искам да започна с това, че и Светлио искаме да ви благодарим за това, че показах България света, че има и друг път от този купените главе, на лъжата, на шантажа, на сте. Има и друга България, която е тук на този площад и на площадите цялата, която не желае повече в лъжа.